Fashion шоута, брат, не искам да правя, ще ти кажа защо. Сега ще си помисля, ама Fashion шоута са до моя оценка. И сега ще ти дам много добър пример, защо не искам да правя Fashion шоу. Ти можеш си избрал, примерно, най-грозния скин на света. Примерно, чай да намерим някакъв грозен скин, брат. Да не обидя някой обаче с скина. Ама, примерно, ви пример, това за мен е грозен скин. Въпреки става, не е толкова, ама ето ви грозен скин. Някакъв пич идва на Fashion шоуто с такъв скин. Обаче е направил супер добро комбо според него и може би според мен, нали, спрямо цветовата гама, кирка, сещаш. И ако станат някакви финали и остане той и някой с скин, който аз харесвам, примерно, сегашния скин дед ползвам, стоя. И имат две еднакви много готини комбота. Разбира се, ще избера човека с този скин, с моя, с розовия, защото на мен скина ми харесва. И затова ни правя Fashion шоута, защото някой може да има хубаво комбо, ама защото на мен не ми харесва, ще трябва да го клъцна. Затова къстъм игрите според мен са по-честни. По-честен език.